Добър вечер, дами и господа. Казвам се Петя Петрова. Благодаря ви, че сте тук. Радвам се, че ще мога да ви представя тайните на имидж мейкърството и неговите стратегии, как да формираме висок имидж в очите на другите. Дали имидж мейкърът е сивият кардинал, застанал за сянката на звездата, или пък е магиосникът, който само с едно замахване на своята кръчица може да превърне негативите в активи. Ще надявам се да ви отговоря на този въпрос с тази презентация. Нека първо ви представя какво е имиджът. Имиджът е образът на някой или нещо, носещо определено емоционално послание. Сега ще ви представя принципите за изграждане на имидж. Първият принцип е принципът за самовъзпитание и самосъвършенстване. Не е възможно да подобрите своя образ, който представяте на другите, ако не сте наясно какво всъщност представлявате. Трябва да изберете сами за себе си какви сте наистина и какви искате да бъдете в очите на другите. Вторият принцип е свързан с хармонията на визуалния ви образ. За да се харесате на хората, не е нужно да отговаряте на класическите изисквания за красота, а да сте интересни и привлекателни. Третият принцип е свързан с комуникативните ви умения. Ефективността на дадения принцип е в правилното използване на методите на убеждаване, внушаване и подражаване. Четвъртият принцип е свързан с саморегулирането. Саморегулирането или управляването на вашия имидж, когато вие непрекъснато анализирате своите потребности и ги съпоставяте със своите възможности. Петият принцип е свързан с самопрезентацията. Самопрезентацията е процесът, с помощта на който човекът се стреми да създаде положителна нагласа от другите. Увеличете вашата външна привлекателност, като имате подходяща прическа. Подходящ грим. Подбирате облеклото според формата на тялото си и не на последно място, поддържате добра форма. Имидж мейкърът избира облеклото си за бизнес среща според следващите критерии. Те са какво е етичното ви място на срещата, кои са другите участници в срещата, къде ще се провежда тя, какви са вашите ангажименти по време на срещата и какъв е сезонът. Покажете бизнес поведение. Познаването на бизнес етиката и културата на общуване е от изключително значение за вашия имидж. Покажете добри ораторски умения. И не на последно място, имиджът означава да покажете компетентност. Компетентността е задължителното качество за деловия човек. Във време на силна конкуренция е все по-трудно да се наложиш на пазара и да изградиш добра имидж. Личният имидж има за задача да създаде положителна нагласа от публиката, но пред него стои друга задача – да диференцира личността от множеството други, които не